Здравейте! В този епизод ще видите посещението ни на църквата Свети Йоан Рилски, която се намира в чашата на язовир Жребчево. По-известна е като Потопената църква. Достъпът до нея е много лесен. Има асфалтов път с обособен малък паркинг и от него някъде на около 300 метра и самата църква. Тя е попаднала в язовира по време на неговото строителство през 1965-66 година и единствената запазена постройка от село Запалня, което се е намирало тук. Сега при нашето посещение язовира беше на около 400-500 метра от църквата, тъй като това лято беше доста сухо. Както виждате, има и пътища, по които рибарите минават и спокойно може да се стигне и с кола и до самата църква. Ако се намирате някъде в района, може да се отбиете и да я посетите. Това е всичко за този епизод. Довиждане!